лаптопите и други големи устройства трябва да бъдат изключени от бортовия източник на захранване и да бъдат обезопасени в ръчния ви багаж, в джоба на седалката или багажното отделение. Ако електронно устройство е изгубено или блокирано в пространството между седалките, моля, свържете се незабавно с екипажа. В джоба на седалката пред вас има инструкция за безопасност, която ви молим да прочетете. Желаем ви приятен полет! Гледай го път това, не дава мигач. Завила без мигач. Кой те учил да караш? Изпреварихме та. Една въшка излетя.